Πώς θα σου πω. Θα ζεις τι που κάνεις ρε. Ναι. Ουστά είναι στο βροζίχ και λίμα. Έτσι θα κόπλεσαι στο βάι. Μέσα τνά ο άμπ. Също се заявил Кристоф и Вала, и се взема Вала да си го прави. Но вика то, ние ако вземе Вала, то друго няма да трябва, нали? Такъв човек трябва ти иди и го прави ти още. Старта и това, ага, то Вала колко строя? Такъв към 700 лева беше. А ако го вземе само него, четири пъти имам колко турики, накрая ще го изгорих. Взимай си Вала, вика ми го прави си. Благодаря. Въпрос на повдигачи. Кобилици. Кобилици. А кой е повдигач? Няма повдигач. Ролка ще сменя, бе? Ролката ще сменим. Ролката, но тега че работи. Така. Сега. Сега наред е, господи ме, свидетел. Не по пил ще му цъкаш, че е вода. То си колко много мани. Ей, да. Не помня, че си. Има стари парцали там, да водай. Баум, баум, баум. Бил е. Аз, брат. Иначе едно